Формулата за възвръщаемост. Ще се изплати ли този апарат? Преди да инвестирате в нов апарат, има една формула, която трябва да знаете. Повечето хора питат колко струва. По-малко хора питат обаче колко ще ми донесе. Ето простата формула. Колко е инвестицията, колко печалба носи една процедура и колко процедури реално можете да продавате на месец. Ако не можете да изчислите това, вие не правите инвестиция. Вие правите риск. Между другото, ако искате да мислите по-инвеститорски и да вземете по-умни решения в естетичния бизнес, харесайте видеото и последвайте страницата, защото в тази серия споделям само стратегии за растеж и възвръщаемост. Продължаваме. Успешните центрове не купуват апарати, те купуват бизнес модел. Разликата е огромна. Преди следващата ви инвестиция, питайте не колко струва, а колко ще ми донесе и за колко време.